Код превенция. Сега е време, за да имаш време. Здравейте, скъпи приятели! В началото на прекрасната нова 2025 година за мен е огромно удоволствие отново да сме днес тук и да продължим тази невероятна кампания Код превенция. Сега е време, за да имаш време. Имаме едно прекрасно послание днес на стената. Защо утре зависи от днес? Това ще разберем днес с нашите прекрасни специалисти, доцент Цонев и доктор Калинкова в продължение на нашия формат. А преди да минем към съществената част, трябва естествено да благодарим на безкрайно много хора за този прекрасен продукт, който се случва вече 5-ти месец подред. Най-напред естествено огромни благодарности за нашите домакини Kaufland Централни хали, сцена Централни хали, вашите аплодисменти за тях. След нашия прекрасен домакин е време да благодарим и на естествено душата на това събитие, а именно Столична община и дирекция младежки дейности и спорт. Вашите аплодисменти за тях. Нашите прекрасни партньори от медицински лаборатории Синево, които всеки път предоставят безплатни изследвания за вас. Аплодисменти. Фондация Рестарт, създаден в полза на хората с онкологични заболявания, която също работи активно в това да помага за здравето на хората и това те да имат повече време с техните близки. Аплодисменти. Също така, специално за вас днес сме изнесли от нашите партньори от Микролайф един пункт за безплатно мерене на кръвно зад вас, тъй че днес по-късно може, като приключим събитието, да си проверите кръвното налягане, тъй като това е една от основните ни теми. Но, освен тази специална екстра днес, вие може да се възползвате от нея всеки ден. Тук на ниво -1 на Централни хали има пункт, който е в рамките на кампанията на Столична община 120 на 80. Аплодисменти отново за Столична община и невероятните кампании, които те правят за днес. Този пункт е малко по-надолу от сцена Централни хали, където всеки ден може да идвате и да проверявате кръвното си налягане. А преди да продължим, ми се иска да дам думата на невероятната госпожа Десислава Темелкова, сърцето, душата и всичко на кампанията Код превенция. Много благодаря. Скъпи приятели, много дълъг път извървяхме, с много трудности се сблъскахме, обаче не се отказвам, искам да ви кажа. Аз безкрайно благодаря на тези професионалисти, които винаги намират време и са до нас, за да информират вас и нас и да ни направят по-отговорни към здравето ни. Трябва да мислим за нас, за нашите деца, за нашите родители. Този доктор ми помогна. Преди броени месеци, буквално ви казвам, не знам защо. Всички живеем безкрайно динамично, много натоварено, много екстремно. Не трябва да го правим. Трябва да сме спокойни, трябва да намираме мир със себе си. Не знам как, но трябва. Но тук има прекрасни хора. Специални аплодисменти, много бурни аплодисменти за нашите лекари. Много ви благодаря. И знаете, че без екип не се работи. Това е истината. Аз имам невероятни приятели в лицето на екипа на младежки дейности. Там е началника Надежда Герова. Няма да ги каня на сцената. Не и днес. Ива Филипова и Искрен са тези хора, които пък са един особен мотор, който успява да ни запали. Ще продължаваме да работим. Разчитам на вашето присъствие. Всяка трета седмица, събота, от месеца, Добре сте ни дошли. Канете ваши приятели, канете вашите деца. Елате, информирайте се, бъдете будни и отговорни към здравето си. Безкрайно благодаря на всички, че ви има. Няма да се предаваме на добър час. Благодарим на госпожа Темелкова. Също така трябва да отбележим, че наш официален медиен партньор на събитието са Дарик Радио и подкаста Преобръщане, създаден от прекрасната Ирена Матеева. Малко по-късно ще чуем една лична история от нея, свързана с темите на днешното издание. Също така от този месец наш ексклузивен партньор за медийно партньорство е и подкаст Живота в София. Сега е време, без повече да се размотаваме, да преминем към основната част, именно да чуем защо утре зависи от днес. Извинявам се, именно прекрасната тема на доцент Цонев, специалист с дългогодишен опит, ангиолог и кардиолог, който ще ни запознае с това как да имаме по-добра комуникация с сърцето си, защото той е единственият, може би в България, човек, който знае номера на сърцето и може да има прекрасна комуникация с него. Аплодисменти! Благодаря. Аз се надявам скоро всички да знаем номера на сърцето.
Първо искам да благодаря наистина на Столична община и за тази инициатива и този проект, в който имах късмета да се включа, защото наистина нашия град в общи линии е пример за всички останали. И понеже аз съм, както казахте, кардиолог и ангиолог, ежедневно се занимавам с най-тежките усложнения. Ежедневно лекуваме инфаркти, лекуваме инсулти, занимаваме се с периферно-съдова болест и така нататък. И за мен е удоволствие най-после да присъствам на събитие, което всъщност е адресирано към вас, нашите пациенти. Без значение каква е възрастта, макар че в основата на организацията е младежки дейности и спорт, аз вярвам, че и по-възрастните от нас, които сме тук, всъщност възпитавайки децата, давайки пример, променяме това, което ще се случи в бъдеще. За съжаление, ще започна малко така да ви наплаша, защото всъщност България продължава да бъде в черната статистика. Доктор Калинкова също може би ще представи някои данни, ще видите какви са последните резултати, но България стабилно стоим в челните класации на това по отношение на рисковите фактори. Едни от основните рискови фактори това е затлъстяването. Статистиката показва, че нашите деца са водещи, за съжаление не само в международните олимпиади по математика, но и в лошата статистика, свързана с наднорменото тегло. За съжаление сме сред някои държави, които определено се опитват вече да променят хода на събитията, а това се случва с здравно възпитание, т.е. с примера, който даваме на бъдещото поколение. Няма да ви занимавам, ние кардиолозите много обичаме цифрички, сложни графики и така нататък, но това, което ще спомена всъщност е, че тук България е отново сред водещите страни, включително по затлъстяване на дамите. Жените в България водят по отношение на норменото тегло и по отношение на затлъстяването. Само ще отворя една скоба. Ако някой от вас влезе, има един регистър на Националния статистически институт и порови по данните, ще види, че ако видим образование и затлъстяване, се оказва, че българката, колкото е по-образована, толкова е по-слаба. А обратно българина, българския мъж, колкото по-образован и по-добре е социално сложен, е по-дебел. Надявам се, че това нещо ще го променим в годините напред, но това са данните от статистиката. Това, което съм оградил, всъщност са лошите числа. Ние водим по отношение на сърдечно-съдова заболеваемост и смъртност. Ще ви дам един пример. Някъде около 67 година средната продължителност на живота в България е била 69 години. Знаете ли колко е за двата пола в момента? Сега сме 2025 година. Абсолютно същата. Абсолютно същата, ако видите големите, малките градове. Ако погледнем столицата, тук живеем около 4 години, малко по-дълго, средно, аритметично. Защо ви ги давам като пример тези неща? Защото точно за това сме се събрали. Явно нещо трябва да се промени и това нещо е свързано първо с здравното възпитание, второ с примера и разбира се, ние медиците сме винаги на разположение, за да помагаме в сложните ситуации. Една от големите причини е кръвното налягане. За съжаление, нашите болести, на нас кардиолозите, обичайно те нито болят, нито се усещат. Високото кръвно налягане в годините е нещо, към което привикваме. Съответно, при мен идват пациенти и с 160 и с 180 мм живак кръвно налягане. И на въпроса какво ви доведе, господине, при мен, отговора понякога, тя жена ми. Слава Богу, че има жената понякога, но така или иначе профилактиката, дори да нямаме лошите усещания, е изключително важна. И това е една от инициативите да обърнем внимание първо, че високото кръвно налягане наистина води до заболявания и убива. И второ, че това не е само заболяване на възрастните хора. За съжаление, това е заболяване и на младите хора. Защо го казвам?
Отново така с прекрасното партньорство на Столична община, по тяхна инициатива и с всички партньори, които бяха изброени, направихме една малка кампания, която надявам се да стане традиция, в която се опитахме да изследваме младите хора. Извадих част от над 600 човека, които сме измерили кръвно налягане, провели сме анкета, това се случи съвсем скоро, преди празниците. И ако статистиката показва, че всеки седми в младата възраст, между 15 и 25 години, може да има високо кръвно налягане, за София конкретно, това е всеки трети. Тук говоря не само за артериална хипертония, говоря за така нареченото високо нормално кръвно налягане. А то е между 135 до 140. За долната граница над 85 мм живак. Статистиката показа и някои други така лоши тенденции. Под 1/5 от всички млади хора изобщо знаят за холестерола си. Без значение дали е добър или е лош. Ще ви дам един пример. В Европа децата за първи път се изследват на 6 годишна възраст за лошия холестерол. В България се изследват 10 години по-късно, на 16 годишна възраст. Защо е важно това нещо? Важно е, защото не само заради профилактиката. Не говоря тук за медикаменти. Говоря за това, че едно дете, един млад човек, като открием, че той има предразположеност към висок холестерол или съответно има високо кръвно налягане, ние можем да го лекуваме не само с лекарства. Може да му дадем примера за как да се храни. Доктор Калинкова сигурно ще обърне внимание на това и тя е професионалиста в тази област. Как да се движи, колко да се движи и всичко останало. Кръвната захар, отново, по-малко от 1/5 от нашите млади хора изобщо са си обръщали внимание, изобщо знаят, че този фактор може да бъде опасен за тяхното здраве. Само да спомена, че над 60% бяха хора, които или са в университет, или са завършили университет. Тоест това са образовани млади хора, които за съжаление обаче по отношение на здравната култура има какво да направим. По отношение на рисковите фактори, тук отново говоря за нашите добре образовани млади хора в София и тази малка извадка. Това, което установихме всъщност е, че да, почти 60% извършват някаква физическа активност, но 1/3 от тази физическа активност е напълно достатъчна. Ние кардиолозите препоръчваме между 150 и 300 минути на седмица физическа активност. За съжаление, това не означава да си вземем пазарската чанта и да обикаляме по щандовете. 5 минутки ходене, 10 минутки почивка и обратно и сумарно в края на деня да погледнем, че сме минали 5, 6, 10 хиляди крачки. Добрата физическа активност изисква вие 20-30 минути да ходите ускорено. Тук не говоря за някакво тичане, за тежки фитнеси и така нататък. Говоря за ускорен ход. Доказано е, че това намалява кръвното налягане, това намалява и кръвната захар. За съжаление, всеки втори почти от нашите млади хора пият редовно. В нещо сме редовни. Също така, тютюнопушенето също е изключително висок процент сред хората от 15 до 25 годишна възраст. Това, което се случи с въвеждането на модерните електронни цигари, всички, които имат различен цвят, форма, много са модерни сред учениците, всъщност ние намалихме възрастта на пушачите в България. Това е така лошата статистика. Това е типичният българин, нали, който умее да вечеря по 2 пъти. Няма да влизам в темата на доктор Калинкова, но тук ще спомена и още нещо. Да не забравяме за така нареченото пасивно тютюнопушене. Според Световната здравна организация, ако прекарваме около 2 часа на ден в среда на пушачи, ние сме пасивни пушачи. Ние вече сме изложени на риск и този риск може да бъде от 2 до 3 пъти повече за развитие на сърдечно-съдови заболявания. Към дамите. Тютюнопушенето вреди на вашата кожа. Не сме красиви, когато пушим,
нещо, което наистина трябва да променим като пример за нашето младо поколение и за всичко, което предстои. За съжаление, аз понякога се срамувам, когато съм в чужбина и виждам как много малко хора виждам с цигари. По заведения, по улици и така нататък. И връщайки се в България, просто дори и само наблюдавайки е изключително тъжно. Това е нашата пък статистика. Това са много държави, това е България и това е колко хора постъпват в болници за сърдечно-съдови заболявания. Ето това виждаме ние като здравни професионалисти. Това искам да променим. Това стълбче, ако можем поне на половината, да бъде намалено. Защо? Защото всъщност кои органи се увреждат от кръвно налягане, от холестерол? Почти всички. Тук имаме и нефролог. Бъбреците са едни от органите, които страдат от високото кръвно налягане. Дори и то да не ни пречи да работим, да се движим. Преди време, между другото, бях в една комисия на спортно предаване, където щяха да участват добре тренирани, добре изглеждащи мъже и жени. Открихме немалък процент от тях с високо кръвно налягане. Тоест външния вид не говори, че не сме изложени на риск и след малко ще обърна внимание и на това. Сърцето, нашите съдове, очите също страдат и за съжаление след някоя друга година, не обръщайки внимание на това, което днес ни се случва, кръвното налягане, кръвната захар, холестерола, се случват инфарктите и инсултите, за които казах, че сме доста водещи. Това виждаме ежедневно. Понякога това е една артерия, това тъмното, по което тече кръвта, а това е плаката, това е разязвено нещо. Когато я покажа на пушач, много съм горд, че в повечето случаи успявам да го откажа да пуши. Водя такива разговори с млади активни мъже, 50 годишни, с много активни в професията си, които в един момент се оказва, че са с изключително висок риск. За нас мъжете възраст 50 години е изключително рискова за развитието на сърдечно-съдови заболявания. Това нещо нито боли, нито ни причинява някакъв дискомфорт, но може да е фатално за нашето здраве. Това, което ние кардиолозите виждаме, виждате това прищъпване, което е почти напълно запушена една артерия на крака, почти напълно запушена артерия на сърцето и това, което ние правим с едни балончета и така нататък, опитвайки се да спасим човешки живот. Това не решава въпроса. Това е една отборна игра с нашия пациент за промяна на начина му на живот, за спазване на режим, за по-добри хранителни навици. Всички знаете кой е. Нали? Прекрасно изглежда. Това е човек, който е с 4 байпаса. Но ще ви дам още една картинка, за да не кажете, че съм черноглед. Нашият терминатор не го е срам да се качи на колело след всички тези операции, да смени, между другото мотора е страхотен, мотора с колело и да промени начина си на живот. Давам ви пример как никога не е късно да променим начина си на живот. Над 70 годишен тогава, след първите операции, той започва да спортува по друг начин, да се грижи за здравето си по друг начин. Това е нещо, което трябва да възпитаваме. За щастие, по един или друг начин вече има възможност да се придвижвате и по този начин в столицата. Какво може да направим за нашето здраве? Точките могат да бъдат не само 6, но така или иначе да избираме всеки ден нещо здравословно. Било то да се движим повече, било то да се храним по-здравословно. Има още един телефон на здравето и той включва цифричките 250, като съответно 2 е лошия холестерол, около който трябва да се движим. 5, доктор Калинкова ще ме поправи, ако бъркам, кръвната захар, под която трябва да се стремим. 5 е и 5 порции плодове и зеленчуци на ден. Някой от вас консумира ли толкова?
На ден. Добре, нашия фотограф, прекрасно. Добре. 5 не. Като тук апела ми е, използвайте наши прекрасни сезонни плодове и зеленчуци най-вече. Имаме страна, в която се отглеждат и има достатъчно добра продукция. Разбира се, ако имате възможност, вървете в тази посока и се хранете по този начин. Това означава сутрин, обед и вечер и 2 ябълки, примерно между храненето. Физическата активност, вече споменах колко трябва да бъде. Вредните навици, показах ви лошата статистика, с която трябва да се борим. Разумно и целево използване на медикаменти, ще се обърна към дъното на залата, там към някои, включително антибиотици, включително обезболяващи. В моята практика се срещам така или иначе постоянно с хора, които разпитвам, пиете ли някакви медикаменти? Не. И в хода на разговора се оказва, че аспиринчето е редовно. Аспирина не е за първична профилактика и понякога може да бъде опасен за вашето здраве и той се изписва по лекарско предписание. Така че аспирина, който е лекарството на 21 век, също трябва да бъде разумно използван. А в България използваме и доста обезболяващи, които също могат да вредят на сърдечно-съдовата система, включително да предизвикат инфаркти и инсулти. Това, за което сме се събрали, образованието, аз съм, пак казвам, изключително щастлив, че вече се обръща внимание и се надявам скоро да има ефект. И другото нещо е, че понякога си мислим, като млади хора, примерно, че ако имаме високо кръвно, това е срамно. Че ако, примерно, на 30 години имаме апарат за кръвно вкъщи, това също е срамно. Наблюдавам го този момент. Или че ако се налага да пием лекарство за холестерол, защото имаме наследственост, това също е срамно. Трябва да променим този начин на мислене в нас самите, в нашите деца и в поколението напред. Трябва да се самонаблюдаваме. Знаете коя е тя всъщност. Гения, който е нарисувал, всъщност е забелязал, че има едно петънце по вътрешния тъгъл на окото, което петънце може да е белег не на това, че трябва да отидем на козметик, а това, че може би холестерол е висок. Тоест, ние сме най-добрите лекари на самите нас и ако трябва да открием болестта на време, би трябвало ние да сме добре просветени здравно и да се самонаблюдаваме. Има и други художници, тук има петънца, които също са били свързани с висок холестерол. Предходната дама, Мона Лиза, е загинала на ранна възраст от неизвестна болест. Предполага се, че е било сърдечно-съдов инцидент. Понякога, ето е такива кръгчета в нашите очи могат да говорят за висок холестерол, особено ако сме на възраст под 35 годишна възраст. Това нещо поставя диагнозата без сложни лаборатории, без допълнителни изследвания. Понякога това се случва и при децата. Ще ви дам пример, че ако ние лошо лекуваме хипертонията, казвам лошо, защото в България едва 25% някъде от хипертониците се лекуват и се лекуват правилно. 2-3 пъти по-зле лекуваме високия холестерол. Тоест имаме много какво да правим и пак казвам, това е екипна работа. Тук ще отбележа италианците, които също са така доста по-напред от нас и ще отбележа, че пациентите са част от този целият процес. Те колаборират с нас, търсим начини как да говорим по-разбираемо, как по-точно да проследяваме нещата. Ето ги тези данни, за които вече споменах, за нивата на кръвната захар, за нивата на холестерол от нашата кампания с любезната съдействие и организация от Столична община. Към края на презентацията, имам само 100 слайда, но ще ги пропусна още, ще обобщя какво можем да правим за себе си. Това, че имаме високо кръвно налягане или това, че сме преживели някакъв сърдечно-съдов инцидент, това не означава, че трябва да се обездвижим. Това не означава, че не можем да имаме физическа активност. Разбира се, попитайте вашия личен лекар, попитайте вашия кардиолог,
вашия рехабилитатор, какво и как бихте могли да направите, за да поддържате ниво на физическа активност, която във времето ще ви се отблагодари изключително много. Нещо, което също искам да обърна внимание, което според мен трябва с закон да бъде забранено за лица под 18 годишна възраст, мое мнение, енергийните напитки. Изключително вредни както за сърдечно-съдовата система, така и по отношение на панкреас, и това нещо определено е нещо, което трябва да се промени. С разрешението на този пациент и колега, това е човек, който е отслабнал над 120 кг, разбира се, по всякакви начини, има възможност с медикаменти, с операция, но най-важното с дисциплина на самия пациент и мотивация. Това е един и същи човек, който в крайна сметка е добрия пример, отслабвайки от 230 кг надолу. Какво зависи от нас? Да се самонаблюдаваме, ако се появи задух, ако се появи тежест в гърдите, ако има изтръпване на лявата ни ръка или дясната, на левия крак или десния едновременно с ръцете, ако имаме замайване, ако имаме кашлица в легнало положение, ако краката ни започнат да се подуват безпричинно и това е нещо редовно, ако променим килограмите си 2-3 кг нагоре в рамките на 2-3 дни, това може да е белег на сърдечно заболяване. Така че тези елементарни симптоми могат да бъдат открити от вас самите и вие да стигнете на време до вашия личен лекар. Това, което е важно също да знаем, че проблемите с съня също са свързани с сърдечно-съдовите заболявания. Честото събуждане може да е белег не само за проблеми с простатата при мъжете, но и изпотяването през нощта може да е свързано с сърдечно-съдово заболяване или ендокринологично такова. Мерете си кръвното. Дори и да не усещате някакви оплаквания, проверявайте го и ако забележите, че то често е по-високо от нормалните стойности, вече знаем какви са оптималните 120 на 80, обърнете се към лекар и се обърнете на време. В общи линии ние носим отговорност за нашето си здраве, медицинската система, здравните специалисти можем да помагаме, но здравето е лична отговорност. Тук ще спомена на Волтер една дума, една мисъл, че всъщност той е казал, че е избрал да бъде щастлив, защото това е добре за неговото сърце. Спазвайки всички тези правила, смятам, че можем да живеем щастливо и по-спокойно и с по-малко нежелани събития, с едни съвсем елементарни правила. Виждате, навсякъде е диетата, навсякъде е движението. Един пример, не знам дали се вижда, мой пациент ми изпрати по имейла това нещо, работи на бюро, с затлъстяване, с хипертония, с много неща, понеже е IT инженер, намерил е начин да се сложи педали и да върти, докато работи на компютър. Тоест, давам го като пример, че когато искаме, можем и това е изключително важно. И за финал искам да ви благодаря и да ви кажа, че всъщност нещата са в наши ръце и ние трябва да продължим напред и да променяме лошата статистика. Благодаря ви. Аплодисменти за доцент Калинков. Чакайте сега само. Още едно микрофонче. Не бягайте, доцент Калинков, елате сега. Извинявам се, чакайте. Това е нещо символично, реално. Цонев, да. Ще ми се кара тук, че само преименувам хората и трябва да им купувам ризи нови. Нещо бяло. Да. Така, сега дойде момента, в който може да задавате вашите въпроси към доцент Цонев, а преди да публиката да измисли, защото обикновено така... имаме вече въпрос, Боже, но ми се искаш да ни кажете, кой всъщност е номера на сърцето? Номера на сърцето, всъщност това, което е и емблемата на кампанията, е оптималното кръвно налягане 120 на 80. Оптимално означава, че това е най-желаното кръвно налягане, което знаем, че намалява риска от сърдечно-съдови инциденти, от инфаркти, от инсулти.
Разбира се, нашето кръвно налягане в нашия живот никога не е едно и също. Когато се натоварваме, то се покачва. Но ако лекуваме кръвно налягане, не би трябвало да е повече от 140 на 90. Но най-желаното е 120 на 80. Моят въпрос е как си обяснявате по-високата продължителност на живота в София? Смятам, че има един момент и ще го кажа директно. Българите трябва да сме щастливи, че имаме изключително широк достъп до медицински услуги. А в столицата, в крайна сметка, те са и доста качествени, вярвам в това нещо, доста бързи, за разлика от малки градове, където, повярвайте ми, чака с месеци да дойде лекар. Участвам в едни инициативи, където с една линейка и колеги, които помагат изключително много. Дори в малки селца ходим просто да прегледаме хората, абсолютно пробоно. Виждаме възрастни хора, които дори на 50 км от София не могат да стигнат до техния лекар, ако някой близък не отдели цял ден, в работен ден, да отиде, да ги закара, да ги върне. За съжаление, едно е да искаш, друго е да можеш и трето и четвърто го направиш, както е казал Хайтов. Така че с това основно. Имаме още въпроси. Казуистика. Имате пациент с аневризма, която е на границата за операция. И този човек иска да се движи, но при активно движение кръвното му се повишава. А не трябва да го повишава заради тази аневризма. Какво прави този човек? С мои колеги в България, за съжаление, на кардиорехабилитацията я поизоставихме. Годините преди 90-та, ще кажа, имаше доста системи, доста места, където такива пациенти можеха да бъдат под медицинско наблюдение и да бъдат контролирано раздвижвани. Какво означава това? В съвременната медицина разполагаме с часовници, пръстени, мобилни устройства. Ако този човек искаме да бъде раздвижен, ние трябва абсолютно адекватно да проследяваме терапията му и под медицински контрол да започне стъпка по стъпка. Понякога увеличаването на физическата активност може да бъде с 15% от сърдечната честота на седмица. Тоест, пулса в покоя е примерно 70, кръвното е 120, покачва се до 130-140, спираме до там. На следващия ден отново. Отново и отново. Във времето нещата се случват. Ще ви дам още един пример. В Италия има клиники за сърдечна недостатъчност, където хора с терминална, крайна сърдечна недостатъчност правят физически упражнения. Това се случва в контролирана среда с лекари, с рехабилитатори. Това подобрява качеството на живота и дори удължава живота на тези хора. Тоест, моят отговор е кардиорехабилитация. В България, в някои държавни центрове, които бяха към Националната кардиологична болница, има такова място. В момента не искам да правя реклама, но има един център, който се занимава с това нещо, с кардиорехабилитация. Ще оставя координати след това, където е екип на работата. Има рехабилитатор, има кардиолог, има невролог, има ортопед. Всички проблеми, които могат да бъдат около едно раздвижване, да бъдат решени. И още един въпрос има от публиката. Нещо за ниското кръвно налягане? Очаквах го този въпрос. Това е въпрос, който често се случва, особено при дамите. Когато, примерно, кръвното е дори под 90 на 60. Това е проблем при млади хора, пак казвам, обичайно при женския пол, когато той нарушава качеството на живот. Тоест, ако има синкопи, припадъци, ако има причерняване, тогава вече трябва да се изключат всякакви други причини за това ниско налягане. Тоест да бъде прегледан от кардиолог, да се види добре помпената функция на сърцето, да се видят съдовете, да се постави холтер. Това са едни специални машинки, с които виждаме кога пада кръвното. Правим едни проби, рязко изправяне на пациента, обичайно стоя зад него, опитвайки се да го хвана, ако падне. Има и допълнителни проби с една маса, върху която
слагаме пациента и го обръщаме с главата надолу. Ние не сме приятни хора, кардиолозите. Съответно намираме причината за това ниско кръвно. Понякога причината е в вегетативната нервна система. Тук отново ще кажа, че рехабилитацията върши чудеса, добрата хидратация. Има специални упражнения, които са с долната част на тялото, които помагат, когато се изправите, мускулатурата бързо да изтласква кръвта и да не ви се завие свят. Медикаментите са в крайен случай. Разполагаме с такива, които могат да повишат кръвното налягане, и другото е специални режими на хранене и на хидратация. Това е основното. Приемаме като здрави хора тези, които са с такива моменти, но ако нарушаваме качеството на живот, търсим вариант. Докато се появят евентуално още въпроси, един бърз аз да задам. От това, което разбрахме от вашата презентация, статистиката, за съжаление, е все по-черна и по-черна, особено сред младите хора. Какви според вас са топ 3-те правила, така да ги кажем, или ритуала, които ние ежедневно трябва да спазваме, за да поддържаме едно оптимално кръвно налягане? Ако говорим така за по-младите хора, нека се замисляме първо колко спим, т.е. какво е качеството на съня, дали се движим достатъчно и с какво се храним. Това са основните неща, които ако променим малко в ежедневието си, това води във времето до огромен ефект върху нашето здраве. Тук може би и момента да отбележим хубавата българска поговорка, че девето кревета, може би по-възрастните си я спомнят, нали? Тоест вечер трябва да си лягаме между 9 и 10 часа, за да имаме оптимално добър сън и качествен. Въпроси? Идваме. Какво е вашето мнение за бета-блокерите? Колко дълго трябва да се пият и един и същи ли, или трябва да се сменят? Понеже поне при прегледите, които съм била, има разногласия. Затова терапията, когато тя е предписана строго по определени индикации, не трябва да бъде прекъсвана без лекарска намеса. В България има един страх за пиенето дългосрочно на медикаменти. Това, което ние правим кардиолозите, е да се занимаваме с оценка на риска. Тоест, какъв е риска от това да дам едно лекарство, от страничните му ефекти и каква полза то би ми донесло, лекувайки пациента дълго време с това лекарство. В кардиологията имаме проучвания, където цели градове, Франинган, примерно, едно проучване, цели градове пият десетки години лекарство, било за кръвното налягане, било за холестерола. И съответно те имат много по-добра преживяемост, много по-малко сърдечно-съдови инциденти. Пак казвам, когато медикаментът е по индикация, той има повече ползи, отколкото вреди. На втората част от въпроса, дали трябва да бъде заменен, светла и памет на професор Торбова, един от моите учители, прекрасен хипертензиолог, тя така казваше: ако едно лечение действа, не го пипай. Няма такова нещо като старо лекарство и ново лекарство. Има лекарство, което върши работа, предписано е по индикации, и такова, което не му е точно мястото в терапията на пациента. Надявам се да съм отговорил. Още въпроси имаме ли? Така нареченото сближаване на двете граници на кръвното, доколко е опасно, на какво се дължи и как бихме могли да му противодействаме чрез физически упражнения? Сближаването на границите като цяло може да се дължи от една страна на обезводняване на организма, т.е. да не приемаме достатъчно течности. Препоръката, ако имате здраво сърце, е да приемате около 2 литра, 2 литра и половина вода, просто вода на ден. Това не включва бира, не включва сокове, не включва други подобни напитки. При болно сърце нещата трябва да бъдат контролирани. Това, което споменах за килограмите, е, че
Когато има, примерно, сърдечна недостатъчност, тогава в началото на проследяването на пациента ние следим колко вода ежедневно приема и колко отделя. Тоест следим колко ходи по малка нужда. И тогава гоним да има поне нулев баланс, т.е. да бъдат абсолютно еднакви тези две стойности, а не да е на плюс, т.е. да приема повече течности, което означава, че ще задържи, така или иначе. Това го контролираме с приема на вода. Обичайно при сърдечна недостатъчност между литър и половина и максимум 2 е съвета, казвам в общия случай. И адаптираме лекарствата, с които отводняваме нашия пациент. С годините тук ще вметна, че нашите съдове се променят и понякога играта на границите нагоре и надолу е свързана с еластичността на нашите съдове. Представете си, че те от едни еластични тръби се превръщат в едни така твърди стени, в които сърцето напомпвайки удря кръвта и тя се връща много по-бързо. Тогава може пък горната граница да е висока, а долната да е много ниска. Това се дължи на атеросклеротичните промени в годините. Физическата активност, леката гимнастика, дори не говоря за някакви лицеви опори и подобни неща, е изключително важно. Лекото загряване на тялото преди да излезете в тези студени моменти е изключително важно. Зимата е най-лошия сезон за нашите пациенти. Тогава кръвното започва да се покачва заради температурните разлики. Излизате от топло на студено. Когато излезете на студено, в общи линии цялата кръв от кожата се централизира към сърцето и вие покачвате кръвното налягане. Организма пази важните органи. Това е принципа. Така че една лека гимнастика, едно затопляне на тялото, добре облечени, с консумацията на толкова вода, колкото казах, е изключително полезно и достатъчно за вашето здраве. Аз имам един въпрос, понеже дамата спомена физическа активност. Вие така препокрихте доста неща, които иска да питам. Кои според вас са спортовете, които са безопасни? Какво не бихте препоръчали, да кажем, на човек, който има някаква усложнения в сърцето, да кажем? Спортът е вреден. Ще започнем с това. Говоря за професионалния спорт. Професионалният спорт наистина е нещо, което може да бъде вредно за здравето. Казвам го, защото проследявам професионални спортисти. Определено при тях има разрастване на сърдечния мускул. Знаете всички за внезапната сърдечна смърт на терена, футболните матчове. Там имаше български лекар, между другото, в последния случай. Колездачите, тежкоатлетите, всъщност, те имат изключително променени сърца. Здравословният спорт, това е физическата активност, която споменах вече, от 150 минути минимум до 300. Едно ходене, доказано, намалява кръвното налягане при млади хипертоници, колкото биха намалили 2 медикамента за кръвното. Има такива проучвания в щатите. Плуването е изключително добър спорт или водната гимнастика също, особено при по-възрастните ни пациенти, понеже щадим ставите. Имам, за съжаление, пациенти, които са обездвижени, около 50 годишни мъже, които отиват на ски някъде, на някакви курорти. Студа действа като стресор, ските са тежък физически спорт и правят инфаркти на пистата. Имам 3-4 такива случая. Същото важи и за фитнес залите. Има така увличане, виждам и от към дамите да тренират с големи тежести заради оформяне. Инструкторите дават някои показания, които имат добър външен вид, но това не е здравословно. В общи линии изометричните упражнения с много тежести са вредни за сърцето. Кардиото, това е бързото ходене, карането на колело, на крос-тренажор. Много повторения с малко тежести също вършат изключително добра работа за сърдечно-съдовата система. Така че това са съветите и препоръката ми е преди някой да реши активно да спортува, първо да провери сърцето си, да провери кръвното си, да си пусне
една кръвна картина при него е общо практикуващ лекар и след това да се впусне в това полезно занимание. Този ред на мисли, може би е хубаво да отбележим и така набиращия популярност тренд за студените душове, че всъщност той не е толкова полезен, колкото се опитват да го изкарат, а всъщност е доста вреден. Това е една доста дълбока тема. Ако почетете нещо за практиката в Германия, ще видите, че в Германия има една такава сауна култура, дори за възрастни хора. Но казвам, това е култура. Защото ако не сме тренирани и рязко влезем в такъв режим, студен душ или много гореща сауна, те могат да бъдат изключително вредни за хора с високо кръвно налягане, за хора с сърдечно-съдови заболявания. Тези неща обаче могат да бъдат използвани за рехабилитация и тренировка на хора с сърдечно-съдови заболявания, но това се прави под медицински контрол. В Германия има такива центрове, скоро и в България мисля, че ще има подобни, но пак казвам, всичко е под контрол и за съжаление спорта, между другото, има своя така малко наркотичен ефект. Колкото повече спортуваме, отделят се хормоните на щастието и извинявам се, че говоря за хормони, които всъщност ни увличат, но това нещо не трябва да се прекалява с него. Пак казвам, виждам в залите страхотни издевателства върху организма, да не говоря, че много хора, за да дигат повече тежести, пият ефедрин, пият кофеин, пият всякакви добавки. Креатини, всякакви при workout. Да. Което просто издевателства върху нашето здраве. Това ще следващия ми въпрос по отношение на от една страна хубавото, че все повече млади хора посещават фитнесата, но от друга страна това, че не знаят какво правят, следват съветите на всякакви онлайн коучове, едни стремежи за дигане на прекалено големи тежести. А всъщност тайната за доброто здраве е да ходим на фитнес, но да тренираме с тежести, които може би да не надвишават повече от 10% от възможностите ни за дигане или 20%, нещо типа на... Тук е различно. В общи линии може и повече, но пак казвам, ако програмата е изготвена от професионалист. Ще обърна внимание, че в повечето фитнеси дори и хранителният режим се готви от нездравни специалисти. Нещо, което също трябва по някакъв начин да се регулира в България, защото разполагаме с прекрасни диетолози и ендокринолози, които се занимават и с тази посока. А от друга страна, фитнес инструктора трябва да има все пак някакви базисни медицински познания. Още въпроси имаме ли към доцент Цонев? Аз бързам да викна доктор Калинкова, за да слушаме и следващата интересна тема. Ако нямате повече въпроси към доцент Цонев, искам да поканя госпожа Темелкова и госпожа Герова, които ще връчат благодарствена грамота от името на Столична община и една картина на художника Иван Яхнанджиев, като благодарности за участието на доцент Цонев в днешното издание. Още веднъж аплодисменти за доцент Цонев. Не забравяйте номера на сърцето 120 на 80. Нашите приятели от Микролайф, които и в момента даже мерят кръвното налягане на някой от вас. Не забравяйте да се възползвате още тук и сега от тази възможност. И естествено всеки ден, тук на ниво -1, кампанията 120 на 80, лице на която е доцент Цонев. Тъй като аз като един чревоугодник, признавам се, обичам да си хапвам, ще слушам с много голям интерес, за да знам какво не трябва да правя и какво трябва да правя. Доктор Калинкова, ендокринолог, специалист към УМБАЛ, тук да Ачибадем Сити Клиник. Здравейте! Първо искам да благодаря на Столична община, на организаторите на това прекрасно събитие, за поканата да бъда част от него. Искам да благодаря на доцент Цонев, който изнесе наистина много интересна лекция, в която и аз научих доста неща. Днес обаче аз ще говоря за хранителните разстройства, за нещо, което в общи линии в нашето ежедневие не се говори много, защото няма много познания.
защото е нещо срамно, което не трябва да споделяме с други хора. И много често именно такива хранителни разстройства водят и до фатален изход за съответния човек, който страда именно от тях. Като аз ще се спра на основните видове хранителни разстройства, с какво се характеризират те и какви са начините да ги разпознаем и естествено да ги лекуваме. Като искам само да загадна, че не само ендокринологът се занимава с хранителни разстройства, напротив, подходът тук е комплексен и освен ендокринолог, трябва диетолог, психиатър, психолог, гастроентеролог, които работят заедно в името пациентът да се чувства по-добре и да овладее хранителното разстройство. В моята презентация ще видите определенията за хранителните разстройства, какви са видовете, причините, последствията и естествено методите за лечение и подкрепа на такива пациенти с хранително разстройство. Хранителните разстройства най-общо това са разстройства, които са свързани с начина на хранене и са обвързани с телесното тегло, като много често различни причини могат да бъдат отговорни за изявата на такива хранителни разстройства, свързани с стигмите в обществото за това как трябва да изглежда един човек, свързани с емоционални сривове и тревоги в съответният индивид, свързани с различни проблеми, с които реално човекът се опитва да компенсира чрез храната или избягвайки храната. Много често хранителните разстройства са свързани с различни модели на подражание. Примерно, виждаме по телевизията различни модели, как изглеждат те, колко са слаби, как изглежда кожата им, как изглежда косата им и се опитваме да подражаваме на такива модели и по този начин реално сами си навреждаме и на метаболизмът, и на това как изглеждаме ние, и на това какво е нашето самочувствие и нашата себеоценка. Много често тези хранителни разстройства са свързани с емоциите. Има такъв термин като емоционално хранене, когато ние се храним, за да компенсираме някакъв друг проблем в нашето ежедневие и се опитваме да си доставим радост именно с храната, както сподели и Ирена в нейната лична история. Много често хранителните разстройства са изява на една ниска себеоценка и ниско самочувствие и когато ние се храним, всеки един от нас, когато се храни, изпитва удоволствие, чувства се добре, именно заради хормоните на щастието, както каза и доцент Цонев. Но това е за кратко и след това много често при такива хранителни разстройства ние всъщност изпитваме вина от това, че сме прекалили с храната и отново започваме да мразим себе си. Методите за справяне са множество. Мога да кажа, че в България няма много интердисциплинарни екипи, които се занимават с повлияване на хранителните разстройства и, както каза Ирена в нейната лична история, много често пациентите се лутат. Те отиват от лекар на лекар. Някои лекари казват, това е просто твоя прищявка, трябва да се справиш, трябва да спреш да ядеш, трябва да се храниш балансирано или да спортуваш и общо взето не се занимават в детайли с такива пациенти. Именно за това такива пациенти се чувстват загубени. Затова аз искам да акцентирам на това, че е важен холистичен подход и е важно такива пациенти да бъдат обект не само на ендокринологът, важно е да бъдат обект като пациент и на психолог, и на психиатър и да се работи заедно, успоредно с тези специалисти. Естествено, мотивацията е много важна за такива пациенти и е важно в семейната среда те да бъдат подкрепени. Може да не бъдат подкрепени от родители, от семейство, може да бъдат подкрепени от приятели, но те трябва да чувстват, че вървят по правилният път. Това, което съм показала на този слайд е всъщност ръководството, което характеризира хранителните разстройства в отделните групи. Последната актуализация на това ръководство е 2022 година.
и разделя хранителните разстройства на такива, които са по-чести, по-нататък ще ги покажа, и на такива, които се срещат по-рядко по света. Хранителните разстройства обхващат около 9% от населението, като за година има над 10 000 смъртни случая вследствие на хранителни разстройства. Най-общо хранителните разстройства... тук имам малко. Най-общо хранителните разстройства са анорексия, булимия, както и разстройство с преяждане или така нареченото binge eating разстройство, което е много широко застъпено в Америка. За щастие в Европа не се среща толкова често. Анорексията е психично разстройство, което се характеризира с загуба на тегло и страх от напълняване, а булимията се характеризира с цикли на преяждане и в последствие компенсаторни цикли с цел да се възстанови теглото вследствие на преяждане. Самото преяждане е когато индивидът няма контрол върху приетата храна и за отрицателно време приема големи количества храна. Много често тези хранителни разстройства преминават от едно в друго и много често са в комбинация с други видове психиатрични разстройства, като тревожност, депресия, което още повече усилва симптомите на хранителното разстройство. Тези два вида хранителни разстройства са малко по-специфични. Избягващото, ограничаващо разстройство се характеризира с непоносимост към определени характеристики на храната. Примерно, има храна, която отвращава от външният си вид, отвращава от вкуса си, отвращава от миризмата си. Такива хора, които страдат от такова разстройство, това, което е различно в сравнение с другите видове хранителни разстройства, е, че тези хора не мислят за телесното си тегло. Те просто се отвращават от храната, което води съответно до дефицити на микроелементи, витамини, както и до поднормено тегло. В последната група хранителни разстройства се включват атипичната булимия, атипичната анорексия, за която по-нататък ще се спра малко по-детайлно. Включват други видове хранителни разстройства, които не са толкова широко застъпени. Говорейки за анорексия, това е сериозно хранително разстройство. Може би първият пациент с анорексия, който реално беше мой пациент, беше когато аз бях още специализант. Първият пациент, който аз срещнах с анорексия, загина. Той криеше историята си от родителите си, заблуждаваше всички, че се храни съвсем нормално и не се ограничава от никаква храна. Първият пациент, който аз срещнах, беше поет от такъв мултидисциплинарен екип, но той заради липса на мотивация не успя да се пребори с заболяването си. Много често в нашето общество говорим за хранителните разстройства, че те са по-чести при жените, по-чести са при младите хора, но това всъщност е погрешно твърдение, защото те могат да засегнат всеки един индивид и от мъжки, и от женски пол на всяка една възраст. Последният пациент, който аз видях и с който работих с анорексия и продължавам да работя, беше жена на 56 годишна възраст, която се презентира в нашата болница с остра бъбречна недостатъчност вследствие на хранително разстройство. Така че винаги трябва да мислим за такова заболяване, независимо каква е възрастта, полът, произходът. Има определени критерии, които се използват, за да се постави такава диагноза. Според Американската психиатрична асоциация, пациенти, които имат Body Mass Index под 18, са такива с поднормено тегло и те трябва да се изследват по-щателно за хранително разстройство. Според СЗО, такива пациенти са с Body Mass Index под 17. Body Mass Index се определя на базата на телесно тегло и височината на пациентите.
Различни са физическите последици за такива пациенти, защото когато имаме поднормено тегло, страда не само психиката, но и физиката. И както аз казвам на моите пациенти, човек е едно съвършено същество. И когато е изправено то пред стресови ситуации, организмът успява да се адаптира. Но той успява да се адаптира до една определена точка. И след тази точка настъпват необратими последствия. А за какво говоря? Говоря за това, че когато имаме анорексия, пациентите страдат от аменорея, от ниски нива на полови хормони, но това всичко е свързано с това пациентът да не се възпроизвежда, а по-скоро да оцелее, когато е с такива килограми. Има, разбира се, и психологически аспекти на анорексията, освен физически. Всъщност, психологическите аспекти са свързани с това да не се напълнее, да изглеждат добре, да имат манекенски форми и размери. И естествено това остава много често неразпознато от семейната среда. Тук на този слайд можете да видите както поведенческите симптоми на анорексията, така и физическите прояви на анорексията. Много често такива пациенти ходят с широки дрехи, за да прикрият поднорменото си тегло. Много често такива пациенти не се хранят на обществени места, а се крият, за да може никой да не разпознае тяхното разстройство. Много често такива пациенти живеят в социална изолация. Много често такива пациенти приготвят храна за другите, но самите те не консумират храна пред други хора. Говорейки за физическите прояви на анорексията, имаме един индивид, който страда от липса на сън, който има нарушен зъбен емайл, който има поднормено тегло, изтъняване и косопад, реално на косата. Има чувство за студ, посиняване на крайниците, има косъмчета по тялото, което ние лекарите наричаме лануго. Много лесно, стига да сме добре информирани, можем да разпознаем такъв човек, когато го видим. Когато говорим за анорексия, да, има краткосрочни ефекти на това ние да не се храним и да страдаме от такова хранително разстройство, но има и дългосрочни прояви на заболяването, които естествено крият много рискове за здравето на индивидът. Освен загубата на тегло, дехидратацията, промените в артериалното налягане, такива пациенти в дългосрочен план страдат от остеопороза, страдат от саркопения и кахексия, страдат от нередовен месечен цикъл, от ниски нива на половите хормони. Естествено имат сърдечно-съдови заболявания. Тук може би доцент Цонев може да се включи с примери от практиката си. Имат увреждания на бъбреците заради поднорменото тегло, както ви споменах за последният ми пациент, с който работех. И като финал те могат да развият полиорганна недостатъчност и да последва фатален край за тях. Имаме няколко вида анорексия. Едната от тях е свързана единствено с контролиране на теглото, при която се ограничава приемът на храна, стреми се съответният индивид да поддържа поднормено тегло, но има и такъв тип анорексия, която е свързана и с епизоди на преяждане. Тук обаче се препокрива малко със следващото заболяване, което ще ви покажа, тъй като, както и от историята на Ирена се запознахте, булимията също се характеризира с такива епизоди на преяждане. Има и форми на атипична анорексия, която не покрива всички критерии за анорексия и намаляването на телесното тегло не е толкова сигнификантно. За съжаление няма строги критерии, които да кажат каква загуба на телесно тегло трябва да има, за да се постави диагноза анорексия. С колко килограма като процент трябва да отслабне съответният индивид, за да кажем да, той има анорексия. Така че всичко е условно. В общи линии се характеризира с драстична загуба на килограми.
Стигаме до следващото заболяване, а именно булимията, за която говори и Ирена в нейното видео. Тя се характеризира с епизоди на преяждане и чувство на загуба на контрол върху храната. След това настъпва момент на компенсаторна реакция, като такива индивиди се стремят по всякакъв начин да балансират това, че са приели големи количества храна, чрез приема на различни диуретици, лаксативи, повръщане, включително и чрез физическа активност. Това отклонение може също да доведе до сериозни поражения върху здравето, физическото и психическото на индивидът, а именно върху електролитен дисбаланс, отново върху промяна в телесното тегло. Тук това, което е важно да се отбележи в сравнение с анорексията, е, че пациентите рядко страдат от поднормено тегло. Те имат или нормално тегло, или над нормата тегло и затлъстяване. Като естествено, както споменах и преди малко, може да има припокриване на заболяванията. Имаме епизоди на преяждане, имаме епизоди на компенсация. За да се постави една такава диагноза, трябва да има поне един епизод седмично за последните 3 месеца. Това е критерия, за да се постави диагнозата булимия. Атипичната булимия, както и атипичната анорексия, не покрива всички критерии за поставяне на диагнозата. При атипичната булимия може тези пристъпи на преяждане и компенсаторно повръщане или други реакции да са много по-редки. И освен това, атипичната булимия може да се появи без такава значителна загриженост за теглото и формата на тялото. Стигаме до преяждането, което в днешно време наистина с това изобилие на различни хранителни продукти на пазара е много често срещано нарушение. Това е най-често срещаното нарушение в Америка и не случайно. В Европа е доста по-рядко срещано. Това нарушение в храненето се характеризира с преяждане. Пациентите обикновено неконтролируемо поглъщат голямо количество храна за отрицателно време, по-малко от 2 часа, но след това няма компенсаторна реакция и поведение от тяхна страна. Естествено, както говори и доцент Цонев, това е свързано с наднормено тегло, с затлъстяване, с захарен диабет, с метаболитен синдром и в последствие сърдечно-съдови заболявания и фатален изход. Много често пациентите консумират такива големи количества храна под действието на тревоги, емоции, депресия и така нататък. Така че това се свързва и с емоционалното хранене, за което много се говори напоследък. Тук можете да видите основните характеристики, храненето с по-бърза скорост, дори достигане на ситост да има, пациентът не спира да се храни, консумира големи количества, дори да не е гладен. Често е свързано с чувства на вина, срам, депресия за голямото количество приета храна. Много често такива пациенти се хранят сами и отново има социална депривация при тези хранителни разстройства. Това хранително разстройство е малко по-различно от другите. Аз вече споменах, че то е свързано по-скоро с отвращение към определени храни. Може съответният индивид да свързва дадена храна с неприятни спомени, усещания и така нататък, но разликата тук е, че нямаме обвързано с телесното тегло. Но много често при именно това избягващо, ограничаващо разстройство, пациентите с поднормено тегло и страдат от съответните поражения на поднорменото тегло. Както казах вече, може да имаме недостатъчно хранене, дефицити, както и да имаме нужда от използването на хранителни добавки. Към другите специфични разстройства, това, което според мен е важно да се отбележи, е диаболията, която се отнася при пациенти с тип 1 захарен диабет.
Аз като ендокринолог мога да ви кажа, че когато се установи един такъв захарен диабет, особено при млади хора, те много често са с редукция на килограми и с отслабване. И при започване на терапия с инсулин, тъй като този диабет е зависим от инсулина, тези хора си възвръщат изгубеното тегло. Но понякога при това хранително разстройство пациентите имат страх от това да не напълнеят и да не станат, както казват всички, дебели. Така че то се среща предимно при диабетици. Следващото хранително разстройство е пристрастяване към спортни занимания, физически упражнения. И доцент Цонев сподели, че това е пристрастяващо, но ключът се крие в балансът. Имаме ли баланс и в хранене, и в физическа активност, ние ще сме добре. Отклоним ли се към една от крайностите, естествено нашето тяло ще ни го върне по някакъв начин. Синдромът на нощното преяждане. Аз имам много пациенти, които влизат в кабинета и казват: аз се храня нормално, балансирано, но когато стане нощно време, трябва да заключа хладилника. Защото много често поне моите пациенти в кабинета казват: аз трябва да хапна нещо сладичко вечер, иначе не мога да заспя. Когато имаме обаче по-чести такива ставания и преяждания нощно време, това вече се води хранително разстройство. Това, което за мен е доста честа патология в моят кабинет, е орторексията. Напоследък все повече млади хора са обсебени от това да се хранят здравословно, веган, да избягват определени хранителни групи. Това, когато стане крайност в поведението, отново се класифицира като хранително разстройство. Така че, наблягайки на тези здравословни храни от биощанда и екощандът в супермаркетите, също е изключително опасно, защото такива индивиди имат свръхфиксация върху съответни хранителни продукти, групи и така нататък, което автоматично се превръща и в разстройство. Искам само да отбележа, че това, за което говорим, се класифицира според психиатричната асоциация, т.е. това са ментални отклонения, които реално имат и последици върху метаболизмът, върху физическа, психическа, имат и физическа и психическа проява. Така че всички тези, дори протеинови барчета, дори и енергийни напитки, всякакви стимуланти, всичко, което се промотира като здравословно, би трябвало да се взима само след препоръка от специалист, ако наистина е доказано, че има съответният човек нужда от приема на такива и добавки и храни. Прегорексията, това всъщност е едно хранително разстройство, което обхваща бременните жени. Много често, когато една жена забременее, се страхува от това да не напълне, да не качи прекалено много килограми. И всъщност това характеризира именно това разстройство. Много жени започват да ограничават въглехидратите, започват да ограничават мазнините, което естествено застрашава живота както на плодът, така и на бременната жена. Затова също трябва много да се внимава. Идеята е, че при тези хранителни разстройства много често близките, които са в обкръжение на такива пациенти, именно те трябва да наблюдават дали има такива прояви. Защото тези пациенти много рядко споделят, че имат самите те проблем и много трудно възприемат проблема, който имат в хранителното си поведение. Много са различните хипотези какво предизвиква хранителните разстройства. Естествено, ние сме част от социума и в социума ни се налагат определени стигми, определени изисквания, как трябва да изглеждаме, какво трябва да ни е поведението, как трябва да живеем, кое е здравословно, кое не е здравословно, как трябва да се държим. Много често, когато имаме хранително разстройство, ключът се крие и в нашето детство, много често се крие в семейната среда, в това дали като деца сме били подкрепени от родителите си, защото всичко това има след това прояви от страна на психиката. Има различни проучвания, които
обсъждат дали хранителните разстройства са генетични. Установено е, че ако някой в семейството страда от хранително разстройство, съответният индивид е доста по-застрашен от проява на такова. И като заключение, тези хранителни разстройства, освен че навеждат на нашата психика, навеждат и на нашата физика, и естествено те са бич не само за съответният индивид, но и за близките в обкръжението и за семейството му. Както вече казах, различни стигми в обществото налагат ние да тежим определени килограми, да носим размер S или XS, както каза Ирена. И именно за това много често такива индивиди не споделят за своя проблем, а по-скоро се стремят да прикрият всичко, което правят, за да поддържат телесното си тегло. Когато имаме такива хранителни разстройства, всъщност идва и намесата на ендокринологът, който се занимава с това да установи дали съответният пациент има дефицити на витамини, микроелементи, дали има хормонални нарушения вследствие на хранителното разстройство, които се проявяват. Най-често страда репродуктивната система, тъй като тя не е жизненно важна за оценяването на индивидът. Имаме нарушения в метаболизма, дали поднормено тегло, дали затлъстяване, което съответно има и своите последствия. И не на последно място, тези хранителни разстройства крият риск за живота на човека, оставени неразпознати. Ендокринологът се занимава с това да компенсира всички дефицити в организмът и да въведе хормоните в някакъв ред. Много често ендокринологът е само капката в езерото, което се занимава с третирането на такива пациенти и затова той сам не може да свърши много. Така че тук е нужен мултидисциплинарен подход с различни специалисти. Метаболитните отклонения, свързани с редуциран калориен прием или свръхкалориен прием, съответно вече ги разгледахме и отново тук ендокринологът влиза в действие. Но не на последно място психотерапията, работата с психиатър в някои случаи, редовната терапия с психолог, както и подкрепата на семейството е изключително важна, за да може един такъв човек да се справи с хранително разстройство. Методите за лечение, освен, както казах, терапията от ендокринолог, от психолог, понякога се налага и терапия, която се включва и от психиатър. В заключение искам да кажа, че хранителните разстройства неразпознати крият изключително голям риск за живота на индивидът. Именно за това, ако някой от вас в обкръжението си познава такива хора, трябва да ги насърчава към това да потърсят лекарска помощ. Тук съм поместила един код, който всеки от вас може да сканира и да намери тази книжка, която много лесно и достъпно за пациенти обяснява що е то хранително разстройство и какво трябва да направим, ако мислим, че имаме такова хранително разстройство. С което ви благодаря за вниманието. Аплодисменти за доктор Калинкова. Благодарим за полезната информация. Бързайте да си свалите книжката. Аз вече даже я разглеждам. Предполагам, ще е много интересна. Време е за въпроси и преди да дадем думата на публиката, ми се иска да ви питам за нещо, което така съм израснал с този мит в наша бити култура, че килограмите трябва да са ръста минус 100 при мъжете и при жените килограмите трябва да са ръста минус 110. Има ли истина в това или просто един мит?
Благодаря за въпроса. Има до някъде истина в това, но това, което е по-важно е тези килограми за сметка на масна тъкан ли са или за сметка на мускулна тъкан? Приемаме, че когато е било измислено, тогава не сме имали толкова проблеми с затлъстяването и е било сравнително мускулна тъкан, нали? По-малко е била масната тъкан. По принцип това са оптимални норми. В днешно време обаче това, което виждаме, особено при женският пол, може да има съвсем нормално телесно тегло за ръстът, но когато се направи малко по-подробен скрининг на такива пациенти, се установява, че това е за сметка предимно на масна тъкан и мускулатурата е намалена до липсваща. И естествено това също крие метаболитни последствия за съответният индивид, защото такива жени, които привидно са перфектно изглеждащи, може да страдат от инсулинова резистентност, преддиабет, дори и диабет. Въпроси към доктор Калинкова, свързани с храненето и проблемите му? Не се срамувайте. Ето един бърз въпрос. Ами да, не знам доколко е по темата, но какво мислите за гладолечението тогава? Защото има много редица научни изследвания, които казват, че това е много полезно и препоръчително дори веднъж в седмица да се практикува. Вашата гледна точка каква е? Благодаря за въпроса. Аз съветвам моите пациенти да се хранят балансирано. Когато имаме гладолечение, това представлява един стрес за организмът и реално в последствие може да доведе до по-сериозни отклонения. Така че няма никаква обосновка на това да гладуваме един ден, защото това чисто физиологично няма резон. Така че напълно достатъчно е да се храним балансирано, да не пропускаме хранения, да спим достатъчно. Това е напълно достатъчно, за да може организмът да функционира правилно. Докато се престрашат нашите гости, също един много бърз въпрос, тъй като аз от години лично страдам от един атопичен дерматит, пък винаги така генетично съм си бил по-грацилен. Може ли той да е също така на моменти активиран от това, че поддържам, да кажем, по-ниски килограми? Няма някаква научна обосновка ниското тегло да е свързано с атопичния дерматит. Всякакъв стрес може да обостри атопичния дерматит. По-скоро тук говорим за флуктуации в телесното тегло. Ако имаме рязко сваляне на килограми или рязко напълняване, това може да отключи друго заболяване и да го обостри включително. Така че по-скоро рязката промяна на хомеостазата в човешкият организъм, всъщност това е определящо обострянето на такива заболявания. Чудесно. Въпроси още? Аз имам един въпрос във връзка с така популярния фастинг в днешно време. Ядеш 6 часа през деня, през другото време не се храниш. Доколко е полезно или не толкова? Или е време? Благодаря за въпросът. Последните проучвания, които излязаха за фастингът, съпоставяйки го с балансираното хранене, че няма преимущество по отношение на редукция на килограми. Тоест, колкото килограми се редуцират от фастингът и каквито са ползите от фастингът, такива са и от балансираното хранене. Но тук разковничето е в това дали ще се задържат във времето тези ползи. И именно за това е важно по-скоро да се храним равномерно, отколкото да провеждаме фастинг, след който ще започнем да се храним дори в повече като количество и ще компенсираме това, което сме загубили. Аз много често казвам на моите пациенти, че няма неработеща диета. Всяка една диета, която излиза в интернет и е модерна, нашумяла и така нататък, тя ще доведе до редукция на килограми, ще подобри общият метаболизъм в тялото, но в дългосрочен план всичко това ще се възстанови, защото мозъкът е такъв орган, който се стреми към балансът. И когато ние редуцираме, да кажем, 10 кг за един месец или за 2 месеца, това за човешкият мозък е стрес. И той се стреми да възстанови това, което е загубено, като ефектът на махалото. И именно за това фастингът сам по себе си, както в момента е модерен, не е нещо, което аз съветвам моите пациенти да правят, а и в медицинската литература като данни не го препоръчват.
Но тук, според мен, представата за фастинг в днешно време е много изкривена, защото по-скоро трябва да се има в предвид, че е добре да се вечеря по-рано, да не се вечеря преди лягане и веднага да се ляга да се спи, защото човешкият организъм е настроен така, хормоните са настроени така, че във втората част на деня тялото намалява количеството на стресовите хормони, които ни правят активни, с цел ние да може да имаме един пълноценен сън. И когато ние приемем храна късно вечер, това всъщност стресира нашето тяло и по-скоро би ни довело до това да напълняваме, отколкото да отслабваме. Много хора злоупотребяват с фастинга, защото казват, аз ям късно вечер в 10, но след това през деня ям чак в 3 часа и си спазвам часовете за фастинг. Ами не е точно така, защото е добре да се вечеря рано, да има едни часове без прием на храна, но сутрин е добре да се закусва. И всъщност закуската е тази, която определя какви ще са нашите хормони на ситостта и на глада през деня, така че ние да функционираме както трябва. Здравейте, много благодаря първо за изчерпателната информация. Исках да ви попитам какво смятате за много нашумялия напоследък начин на хранене, вдъхновен от книгата "Глюкозна революция". Подкрепяте ли нещата, които се говорят в тази книга? Смятате ли, че съветите, които така масово се разпространяват с тази книга, има наистина реална обосновка защо работят или не работят? Благодаря за въпроса. Тази книга е базирана на практическите познания на авторката. Тя не е медицински базирана, както ние говорим за факти в медицината, които са базирани на доказателствата. Тя по-скоро се ръководи от нейната практика и реално издава тази книга. В тази книга има доста неща, които са правилни и които се препокриват с така нареченото здравословно и балансирано хранене. Естествено, има и някои неща, които не са много подходящи за всеки един човек, като, например, тя съветва приемат на оцет преди хранене и така нататък, за да се намалят спайковете, флуктуациите в нивата на кръвната захар, но това за един човек с гастрит или язва не е едно от най-полезните неща, които може да направи. Така че моят съвет е, да, тази книга има някои неща, които биха помогнали на човек да редуцира килограми или да се храни здравословно, но никога не пропускайте срещата с лекаря и специалиста по хранене, защото всичко е много индивидуално. Не може да сравним един човек, който иска да свали 5 кг на 20 години, един човек, който е на 50-60 години, който иска да свали 20 кг. Не може и двамата да ползват тази книга с цел отслабване. Така че всичко е много индивидуално, всичко трябва да бъде преминато през призмата на лекар и на специалист по хранене, както и на треньор, който може да отговаря за физическата активност. И след това може да сте спокойни и да си спазвате това, което ви е препоръчано. Така че една единствена книга и това, което тя промотира като подход, не трябва да бъде основата, на която да лежите. Искаме се също така да направим едно тълкуване на думичката диета, тъй като към днешна дата моето лично наблюдение, че много грешно се разбира значението на тази дума и винаги като чуя някой диета, го свързва с гладуване, с или самия той се подлага на такова, или веднага тази. Какво всъщност значи според тълковния речник думичката гладуване? Думичката гладуване или думичката гладуване, диета? извинявам се, диета. Аз се разсеях просто, защото диета. Думичката диета всъщност това е здравословното хранене. Диета се свръхекспонира и в медийното пространство, и в интернет, и който ползва Google и си търси как да свали няколко излишни килограма след празниците. Това всъщност са различни начини на хранене, които, както и преди малко казах, да, те ще ви помогнат, но няма да ви спомогнат вие от тук нататък да живеете с нормалните килограми, с които сте свикнали. Когато говорим за диети,
Естествено, има много пациенти, които идват, провеждат консултация с мен, говорят каква диета са започнали, какъв режим са започнали и така нататък. Няма неработеща стратегия в краткосрочен план, но ние се стремим да гледаме дългосрочно и няма как да кажем цял живот да поддържаме кето режим, няма как цял живот да сме на фастинг, няма как цял живот да не ядем 1 или 2 дни в седмицата. Има и други заболявания и състояния, които определят ние да се храним балансирано. Именно за това трябва да се стремим към баланс. Баланс на това да спим достатъчно, баланс на това да се храниме редовно, регулярно, с определени хранителни вещества, да избягваме всичко пакетирано, всичко с захар, дори и такива храни, които се промотират, че са здравословни, и баланс на това да се движим оптимално. Така че самата диета, това е грешно разбиране на думата в нашето общество, но в другите държави много ясно се говори за това, че диетата всъщност е здравословното хранене. Балансираното хранене. А балансирано хранене какво е? Тъй като ми се случва в интернет да видя различни дискусии и мнения по това какво трябва да съдържа. Сядаме, примерно, на закуска и какъв трябва да е процента въглехидрати, протеини, белтачини, нали, в нашата чиния. Какъв е горе-долу оптималният процент от всяка една хранителна група, когато се храним на едно хранене? Когато говорим за балансирано хранене, аз пак искам да кажа, че човекът е една много сложна машина и много сложно устроен. И добре е да спазваме едни и същи горе-долу часове на хранене, защото това ни е заложено още от деца. Добре е да не прекаляваме с количеството на храна. И аз винаги държа пред моите пациенти да се включва закуската, защото много хора смятат, че когато се хранят по един път на ден, това ще им допринесе за сваляне на тегло и за поддържане на добро физическо здраве. Но това изобщо не е така. Важно е в нашата закуска да имаме фибри достатъчно, които да подпомогнат храносмилането. Важно е да имаме протеин, който всъщност е отговорен за това ние да се чувстваме сити и който всъщност отговаря за това да имаме баланс между хормоните на ситостта и глада, а именно лептинът и грелинът. Важно е да имаме въглехидрат, защото основният източник на енергия в нашето тяло, това са въглехидратите. Много хора избягват въглехидратите с презумцията, че така ще свалят някой друг килограм, но това е много погрешно схващане, защото нашият метаболизъм е устроен така, че ние да приемаме въглехидрат. И без въглехидрат ние можем да си навредим много повече. Естествено, като съотношение, въглехидратът и протеинът не трябва да са в един и същи процент. Трябва да консумираме около 100 грама протеин, 40-50 грама въглехидрат. Естествено, това зависи и от съответния човек и пак е индивидуално. Но не трябва да избягваме определени хранителни групи, когато се стремим да се храним балансирано. Когато обядваме, отново трябва да имаме всички хранителни групи на масата. Аз много често рисувам една чиния на моите пациенти, които те след това си я залепват на хладилника, за да се пресещат как трябва да се хранят. Вечерята също не трябва да е по-късно от 3 часа преди лягане, като е добре междувременно да включваме и междинни закуски, т.е. да имаме на често и по-малко хранене. И именно това забързва нашият метаболизъм и ни помага да поддържаме оптимално телесно тегло, а не храненето един път на ден с цел редукция. Тъй като нашето време напредва, аплодисменти за доктор Калинкова, благодарности, темата е безкрайна. Отново ще помоля госпожа Герова и госпожа Темелкова да дойдат на сцената. Също за доктор Калинкова грамота благодарствена от Столична община и картина на художника Иван Яхнаджиев. Заповядайте насам, доктор Калинкова. На финала на нашето първо издание за тази година е много важно да ви припомня няколко неща. Микролайф, нашите приятели отзад, които продължават да мерят кръвно, постоянния им пункт, който е тук на ниво -1, всеки ден може да идвате и да проверявате кръвното си налягане. Отделно, нашите партньори от медицински лаборатории Синео са ви подготвили ваучер за безплатно изследване на C-реактивен протеин.
От дирекция здравеопазване Столична община са ви подготвили безплатни изследвания в 6-то ДКЦ с кардиолог-специалист. След предварително записване на час имаме на 21 януари и на 23 януари възможности, в които може да се запазите час за изследване. Отново благодарности Столична община, медицински лаборатории Синево, Централни Хали Кауфланд, Фондация Рестарт, Дарик Радио, наш основен медиен партньор, подкаста Преобръщане Ирена Матева и нейната прекрасна история. Още веднъж благодаря ви, че бяхте тук днес. Аплодисменти за вас самите и ви очакваме следващия месец, третата събота на месец февруари, отново да си говорим за изключително полезни теми. Благодаря още веднъж.